Здравейте от VBox 7, аз съм Moondust и днес ще ви покажа как да направите LED, т.е. въже, Enchanting Table, Ender Chest, Crafting Table, за които те не знаят и го правят тук на Creative. Така, почваме. Crafting Table. Трябва ви дърво. 4 дърво ви трябва. Така. Трябва да вляза на Game Mode. Така. Ето тук, ако те са на Survival, отстрани имате едни. Така. Правите. Ето. Ги нареждате 4, се получава Crafting Table. Взимате я. Поставяте я някъде. Ето тук. Така, сменя режима, за да покажа. Трябва ви пажина 4 и топка от слус. И аз първия път не го разбрах много. Така. В единия ъгъл нареждате 3 и в другия още един. Слагате по средата слаймбола и се получава LED. 2 въжета. Така, махаме го. Пещ. Ето пещ. Така, трябва ви камък. Cobblestone. Така. Трябва ви също така Crafting Table. Аз я махнах. Така. И ограждате без вътрешността. Така. Ето я нашата печка. Така. Ender Chest. Ще ви е малко трудно. Трябва ви око от края и обсидиан. Малко трудно се намерите, но ако търсите и смените и намерите лава, пускайте вода и така, така. Ограждате с обсидиана крафтинга и слагате око от край. И ето ви го. Ender Chest. Така. Enchanting Table. Също ви трябва обсидиан. Трябва ви 3 обсидиан. 3 обсидиан. Какво беше? Диамант. Ви трябва книга. Май. Да, и книга. Така. Слагате 1, 2, 3. Тук. И тук. След това тук и тук. И май тук и тук. Не, аз съм се объркал. И трябва да е така, а е така. И аз вече забравих как се правише. Така, за време. Time, set, 0. Set time. Set the time to 0. Така. И това беше от мене. В следващия епизод ще ви покажа Enchanting Table. Абонирайте се. Ако се абонирате, ще си сменя това на профила в YouTube. И ще направя още готини неща. Примерно, как да си набавите лава, да си направите портал към ада. И все такива.
И ако се абонирате доста, ако имам почти към 100 и нещо, към 200 и нещо даже и повече, ще си изтегля някой мап или ще оцелявам. И тук ми излезе една тъпа програма. И така, това беше от мен. Чао!